Няма проблем. Гледай по-път. Ставай, момченце. Да видиш какво те чака. Да видиш какво те чака. Излизай. Мале хора, тук изглежда много яко. О, майко, още не мога да повярвам, че баща ти е купил това място. Тук ще станат бруталните снимки за Инстаграм. Да, наистина е уникално. Мале хора, осъзнавате ли, че тази година ще сме ментори? Всъщност тази година само ти си ментор, но ние ще бъдем някакви помощници. Яна, ако мислиш, че тази година ще ти върша мръсната работа, обещавам, че следващия път, докато те гримирам, направя щеких на лицето. Оф, Тони, никой на никого няма да върши мръсната работа. Нали за това съм ментор? За да карам лагерниците сами да си я вършат.